Бочка, чудесен пас към Агреем, но... Остава до края на първата част. Милен Бочка. Бочка! Бочки напред. Показват класа, възползват се от всяка грешка на Ямбол. За три точки. Бочка, браво! За Ямбол Денис играе с 5 борби, най-много борби до момента. Още една! Разиграват по периферията. Изключително много пресират състезателите на пловдивчани. Девет секунди до края на атаката. Много хубав пас. Милен Боцка. Чудесно там. Евгений Иванов за три точки. Когато беше, получаваше много игра. Те иска място. Страхотно е стоя Чулаков, Андрей Иванов. Няма много опции Иван Чулаков. Но ето че Милен Боцка. Гвалера се извади топката към Бочка, който...